Добре. Има... О, кучетата тук. Ударен! Ударен! Удари го, бе. Прощавай! Елен! Ударен! Ударен минава. Извинявай. Крискан Горянин, докарите, инженер на мотописта. Флага е техен. Ще лучи. Направо се заслужи. Мерси. Извинявах съм тиши много. Точно между очилата е карта. Добре ли си? Опа! Ей, чакай! Имаш ли инженер? Къде е инженера? Ами идвай!